Препоръчвам ви специалността ветеринарна медицина, единствената в област Благоевград. Ветеринарна медицина, професионална гимназия Яворов, хуманност, грижа и любов към животните. Направете своя избор. Електрически превозни средства или автотранспортна техника. Енергията на бъдещето. Изберете специалността производство на кулинарни изделия и напитки. Здравословната храна винаги ще бъде желана и полезна. Изберете успешното училище за вашето успешно бъдеще. Професионална гимназия Яворов, защото качественото образование винаги ще бъде от значение. Това е БГ по МСС! Това е правилният избор!